Здравейте, приятели! Това ще ми е първия епизод изобщо първия епизод. Така. Ще играем на креатив. Само да си намеря сървъра. Ето го. Така. Тази къща аз я направих. Не е от най-хубавите и големите, но за мен е добра. Както чувате, има много кокошки. Сега ще ги видим. Ето ги и тях. Аз всичкото съм го направил на креатив, защото не мога иначе на друго. Тук много предпазни средства съм направил. Това не е единствения вход, но все пак. Имаше дори домашни коне. Ама те къде ще... ето така. Той било магаре. Здрасти! Здрасти! Така. Но гадното на този сервер е по-скоро на мястото, където съм си го направил. Има много зомби, много чудовища. Аз, както виждате, с двойно два ката е, така да се каже, в смисъл отпред е дърво, отвътре са тухли, защото примерно ако съм на survival и има крипъри, ще стане белята. Така. И много хубаво. Подобна къща можете да видите в следващия ми епизод, който не знам кога ще бъде. Така. Ако ви хареса тази къща, пишете коментари, каквото и да е. Аз ще го направя като селце. Както виждате, тук съм си направил къщичка. Тук много странна кула. И е така. Тази къща се прави доста време заради покрива, иначе си е голяма и така.